Здравейте, гледате новините на канал 3 в сряда, 4 ноември. Аз съм Яна Мойсеева. Нов антирекорд. 4041 с COVID-19 за денонощие. Заразени са 36,5% от изследваните. 63 души са починали. На този фон с нова заповед на здравния министър започва преструктурирането на отделения за заразени с COVID в страната. Премиерът Бойко Борисов съобщи и, че се разкриват още 200 легла за тежките случаи. Водещата тема днес следи Живка Захирова. Добър ден! Добър ден! Към настоящия момент, за съжаление, негативната статистика продължава да расте от заразени с COVID-19 в цялата страна, като активните случаи, стигнали до момента към днешна дата до болница, са общо 2922 случая. Расте и броят на настанените в интензивни отделения, като случаите общо до момента са 210. Както виждате, в този ръст на заболеваемост и усложнения от COVID-19 се налагат и някои реорганизации и промени в медицинския сектор в цялата страна. Това обявиха и днес официално премиерът Бойко Борисов, както и министърът на здравеопазването, които казаха, че до броени часове ще бъде изготвена нова заповед за тази реорганизация. А най-кратко казано, разкриват се във всички големи болници в цялата страна, във всички по-големи градове съответно, по 200 допълнителни легла, които ще лекуват пациентите с COVID-19. Айо, имаме ли готовност с болниците и отделите? С болниците имаме готовност. Проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. Тъй като следим с изключителна загриженост заболеваемостта и виждаме, че в София тя продължава да нараства, решихме днес на тази среща с изпълнителните директори на болниците да направим реорганизация на целият процес по осигуряването на болнични легла на територията на София. И това е така наречената четвърта стъпка, за която ние не сме говорили до момента и тя не съществуваше в заповедите, които сме издали до момента, като бяха разпределени на три стъпки. Тази заболяемост, която виждаме в момента, имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. На този фон 20 нови линейки ще получат спешните центрове в градовете София, Пловдив и Варна. Виждате такава тук точно зад мен, които са подсигурени по оперативна програма Регион в растеж и се надяват, здравните власти се надяват това да облекчи процесите и работата на спешните центрове в страната. За всяка линейка на практика от утре ще им бъде първия работен ден и ще ги има тези парамедици, ще има и шофьори съответно. Тоест, тези 17 линейки, реално на тях ще работят 34 шофьора и 34 парамедика. Ще работят през ден, само дневни смени, ще работят, защото при трудността е в деня, през деня. През нощта е относително на фона на колкото може да бъде. Спокойно е по-спокойно. Тоест, за да ви го нагледа казаното, това е, че през деня получаваме двойно повече адреси, примерно 400 и над 400, 450 адреса през деня, срещу 200-250 през нощта. Ние продължаваме да следим темата в развитие и очакваме да стане официална тази реорганизация, която обявиха по-рано днес и премиерът Бойко Борисов, и министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. Това е от тук. Живка Захирова, благодарим ти. Министерството на образованието и науката не планира масово преминаване на училищата в страната към онлайн обучение. Обмисля се обаче на местните власти и щабовете по области да се разреши да затварят учебни заведения, ако преценят. Условия за въвеждане на подобна мярка ще е и сериозно влошаване на епидемичната обстановка в конкретните град или област.
не говорим за пълно затваряне на училища. Защото няма как, примерно, да затвориш училище, в което няма случаи, не са регистрирани. В интерес на истината, в училищата, в които са регистрирани случаи на COVID, са малко под 1000 от 2359 институции. Училището е контролирана среда. Това, което е важно, че ние предлагаме диференциация на подхода, в зависимост от училището. Но и вътре в самото училище отново трябва да има диференциация. Началният етап трябва да премине само в крайен случай. Първи, втори клас, това са класовете на ограмотяване. Безспорно, ако се налага, но това са решения, които се предлагат от директора на училището. Едно такова решение се взима не просто само от директора, това е решение на педагогическия съвет. Директора просто оформя решението на педагогическия съвет като доклад, което означава, че то е обосновано, мотивирано предложение към министъра и със сигурност подходът трябва да бъде съобразен с ситуацията в самата община, дали се намира в оранжевата или в червената зона. Дениците от 5, 6 и 7 клас. Те са прогимназиални етап, да, те са следващите след гимназиалния етап, които биха се справили самостоятелно. Вече имат изградени навици, но пак когато се тръгва, трябва да бъде съответно с съответния подход. Вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева се самоизолира, след като заместник министър Петко Дойков е с COVID-19. Той е установен с бърз тест, като се очаква резултати от PCR. Захариева няма оплаквания и е в добро общо състояние, като продължава да изпълнява служебните си задължения. Бързият и тест за вируса е отрицателен, очаква се и нейният PCR. Изключително оспорвана надпревара на изборите за президент в Съединените щати. Вече часове наред ситуацията буквално е инфарктна, тъй като двамата кандидати, Доналд Тръмп и Джо Байден, са с почти изравнени резултати. В момента окончателният победител зависи от гласовете в щатите Аризона, Джорджия, Пенсилвания, Мичиган и Уисконсин, а те все още се броят. Към момента Байден разполага с 224 електорални гласове, а Доналд Тръмп с 213 при нужни 270. По последни данни, демократите ще запазят контрола си в долната камера на Конгреса, а републиканците в Сената. Въпреки че милиони бюлетини в така наречените колебаещи се щати все още се броят, кандидатът за втори мандат Доналд Тръмп вече обяви категорично, че печели изборите. Явно все пак не истински убеден в сметките си, обаче републиканецът заяви, че иска броенето да спре незабавно, за което екипът му щял да се обърне към Върховния съд на страната. Без да представи конкретни доказателства, Тръмп обвини демократите в опит да, цитирам, откраднат изборите. Изявлението първоначално той направи с пост в Twitter, който впоследствие беше скрит от социалната мрежа, а по-късно в присъствието на 250 гости в Белия дом, събрали се на парти в изборната нощ, Тръмп даде и първото си изявление пред медии. Това е измама срещу американските граждани. Това е унижение за нашата страна. Подготвихме се да спечелим изборите. И честно да ви кажа, ние ги спечелихме. Така че сега нашата цел е да защитим интегритета в името на доброто на нацията. Това е исторически момент. Беше извършена огромна измама с нашата нация. Искаме правосъдието да си каже думата. Така че ще се обърнем директно към Върховния съд. Искаме броенето на бюлетините да бъде прекратено незабавно. Всичко това е много тъжно. Значително по-умерен в изказванията си демократът Джо Байден от своя страна заяви, че развръзката от вота се очаква най-рано в сряда сутринта местно време, а може би дори на следващия ден. От щата Делауер, където той прекара изборната нощ, Байден не се обяви за победител, но изрази увереност, че шансовете пред съперника му са изключително добри. Чувстваме се уверени там, където се намираме в момента. Тук съм, за да ви кажа, че вярвам, че сме на път да спечелим тези избори. Трябва да бъдем търпеливи, докато бъде преброен и последния глас. Към момента Байден води във важните за спечелването на вота Аризона и Уисконсин. В другите три, така наречени колебаещи се, Джорджия, Пенсилвания и Мичиган обаче, резултатите все още са крайно неясни. Но едно е сигурно, тези избори са на път да поставят рекорд както по разходи, с изхарчени 14 милиарда долара, така и по избирателна активност. Според анализатори, броенето на бюлетини в някои щати може да отнеме дни. В изборната нощ в столицата Вашингтон няколко стотин души излязоха на протест,
протест срещу настоящия държавен глава Доналд Тръмп. А в Нью-Йорк емблематични сгради бяха осветени в червено и синьо, традиционните цветове по време на президентските избори в Съединените щати. Отново у нас липса на кворум провали заседанието на парламента. След двете неуспешни регистрации председателят Цвета Караянчева обяви, че законодателният орган няма да работи днес. А депутатите от мнозинството и опозицията си размениха взаимни обвинения за проваления пленарен ден. Днес на два пъти парламентът направи опита да започне работа. Но в полупразната зала регистрираните народни представители бяха едва 119. При необходим минимум от 121. Депутатите на ГЕРБ и Обединени патриоти обвиниха БСП за проваления работен ден. Ние разчитахме на повече отговорност и солидарност, защото именно това означава политическо поведение с дългосрочна визия. Не знам дали знаете, че има трима депутати от групата на Обединени патриоти, които са с положителен коронавирус. Имаме още един депутат, който е под карантина. Същото се случва и с колегите в ГЕРБ, същото се случва и с колегите от ВОЛЯ. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. Надявам се днес да е последния случай, в който БСП и ДПС демонстрират такава безотговорност. Опозицията в лицето на БСП беше категорична, че отговорността за осигуряването на кворум за парламентарните заседания е на мнозинството. Това, което се случи днес, е още едно доказателство за неспособността на това мнозинство, на управляващите партии да гарантират нормалната работа на парламента и да гарантират адекватно управление на страната. А от групата на независимите депутати, които наскоро се отцепиха от БСП и също системно не се регистрираха, днес заявиха, че ще преосмислят подхода си. Ние като група ще обсъдим създалата се ситуация с неработещо народно събрание и утре ще ви уведомим за нашето решение. От ДПС, които също не се регистрират сутрин и влизат в заседание едва след като мнозинството е осигурило кворума, не коментираха проваления пленарен ден. А Цвета Караянчева нямаше друг избор, освен да насрочи следващото редовно пленарно заседание за четвъртък в 9 часа. ВМРО няма да подкрепи започването на преговори с Северна Македония за Европейския съюз, ако е застрашен националният интерес. Това заявиха от партията на брифинг в парламента и настояха за анекс към договора за приятелство между София и Скопие, с който да се поемат конкретни ангажименти. Ден след като България официално предупреди, че може да блокира Скопие по пътя към Европейския съюз заради неизпълнение на двустранния договор, от партията на Красимир Каракачанов подкрепиха позицията. ВМРО призова да се работи за падане на Балканската стена, но цената да не е в компромиси от страна на България. Крайно време е да се разбере, че в историята си отиде Титова Югославия, а с нея и Титова Македония. Младите поколения от двете страни на Беласица говорят на един език, мечтаят заедно и виждат своето общо бъдеще в Европа. Вчера и председателят на ВМРО, вице-премиерът Красимир Каракачанов, публикува остра позиция, в която заяви, че заради системното погазване на двустранния договор, доверието на София към Скопие е изгубено. От партията му допълват, че това може да се промени само чрез допълнителен анекс с конкретни ангажименти. Единствената гаранция за изпълнение на договора за приятелство е поемането на конкретни правно обвързващи ангажименти от страна на Скопие под формата на подписване на анекс към договора, въз основа на рамковата позиция на Българското народно събрание от октомври 2019 година. В противен случай България не може да започне преговори за присъединяването на Република Северна Македония в общото семейство на Европейския съюз, защото това противоречи на националните ни интереси. Северна Македония разполага с по-малко от седмица, за да засвидетелства изпълнение на двустранните ангажименти. На 10 ноември Европейския съюз трябва официално да се произнесе дали ще започне преговорния период с Скопие. Антикорупционната комисия внася искове за отнемане на незаконно придобито имущество за близо 2,6 милиона лева. Става въпрос за 18 недвижими имота,
за И-16 моторни превозни средства. Три от исковите молби са насочени към окръжния съд в Пловдив. Александър Арабаджиев, който е обвинен в участие в организирана престъпна група за производство и разпространение на цигари без бандерол, ще се раздели с един недвижим имот и два автомобила на обща стойност близо 500 000 лева. Вторият иск е срещу обвиняемия в незаконни банкови сделки Ангел Ангелов за малко над 430 000 лева. А третият срещу осъдения Ангел Кавръков, който според комисията притежава незаконно 6 недвижими имота и две моторни превозни средства на обща стойност близо 137 000 лева. Други три иска ще бъдат подадени към окръжните съдилища в Бургас, Хасково и Силистра. Глоби за неправилно паркиралите в София, дори и без присъствието на водача и припуснати аварийни светлини. Новият режим на санкциониране вече е в сила, а неизрядните шофьори ще трябва да платят глоба между 20 и 200 лева. От днес в София вече санкционират и с неприсъствен фиш. Символичният старт на новия контрол срещу неправилното паркиране започна на булевард Черни връх. И вече нарушението. Съответно от тази бележка сега къде отива? Отива на стъклото на водача, на предното стъкло и вече е в сила. Така, пуснатите аварийни светлини в отсъствието на водача вече няма да го спасяват от глоба. С неприсъствения фиш в рамките на до минута, който и да е недобросъвестен водач, ще може да бъде санкциониран. Глобите си регламентирани, тротуара е 50 лева, инвалидно място е 200 лева, неправилно паркиране на маркировка 20 лева, пътен знак 20 лева. За да упражняват контрол, 10 служители на Центъра за градска мобилност са снабдени с таблет, чиято система е свързана с тази на МВР. Срокът за плащане на глобата е 7 дни. Тя се издава на името на собственика на автомобила и не може да се прехвърли на друг, дори той да е реалният извършител на нарушението. Наложените санкции не могат да се обжалват. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с основния заподозрян за стрелбата в Виена. При нападението близо до синагога в града загинаха 4 души. Арестуваните на 18 и 24 години са швейцарски граждани. По данни на полицията, те са били приятели с ликвидирания 20-годишен нападател, който има двойно австрийско и северно-македонско гражданство. До сега задържаните в Австрия във връзка с атаката са общо 14, извършени са десетки обиски. Отговорност за терористичния акт по ислямска държава. Австрийският канцлер Себастиан Курц призова страните членки на Европейския съюз да предприемат решителни мерки срещу тероризма. Австрия е в 3-дневен траур. Депутатите във Великобритания гласуват въвеждането на втора едномесечна национална карантина. В случай, че предложението на премиера Борис Джонсън бъде одобрено, от утре до 2 декември кафенета, пъбове и ресторанти ще останат затворени и ще могат да правят само доставки. Жителите на Англия са призовани да работят от домовете си и могат да ги напускат само за пазаруване, ходене при лекар или тренировка на открито. Училищата и университетите обаче ще останат отворени, дейността си ще продължат и парламентът и съдилищата, както и всички, които нямат възможност да работят от вкъщи. Мерките ще действат на територията на Англия, а Северна Ирландия, Уелс и Шотландия сами ще определят с кои ограничения да се съобразят. Заради заплахата от COVID-19, папа Франциск отмени седмичните си аудиенции. Така от днес те ще стават дистанционно с предаване на живо от Апостолическата библиотека. Решението беше взето след като сред участвалите в аудиенцията на 21 октомври са били установени случаи на заразени. Франциск поднови публичните си изяви на 2 септември, като всяка от тях беше или на закрито, или в голяма зала. Той понесе сериозни критики, че не носи предпазна маска по време на тях. На младини 83-годишният папа е претърпял операция заради заболяване, при която е била отстранена част от белия му дроб. Това го поставя в рискова група при заразяване с COVID-19. Ватиканът е уведомил писмено акредитираните дипломати, че изявите на папа Франциск за Рождество ще бъдат излъчвани онлайн и няма да се допуска лично присъствие. Следват минути за спорт.
ЦСКА замина за Швейцария, където утре ще изиграе своя трети двубой от груповата фаза на Лига Европа. Съперник на червените ще бъде Young Boys. И това се шампиона на Швейцария. Един отбор, който играе един доста така атрактивен, силов, бърз футбол. Използва всички възможности на този терен, който е голям терен, да се възползва да продолее противника. Аз си мисля, че не мога да ви кажа, че една кантара, един отбор от друга, но всеки матч е различен. А ние трябва да се приспособим на този матч срещу Young Boys. Реал Мадрид победи Интер с 3-2 в най-интересния матч в Шампионската лига. Носителят на трофея Байерн Мюнхен разби Залцбург с 5-2 като гост, а Ливърпул се наложи над Атланта с 5-0. Реал Мадрид постигна първа победа в групата си след слабото начало и спечелването само на една точка в първите два матча. Началото на срещата в испанската столица бе ударно. Карим Бензема откри резултата в 25-та минута, а 8 по-късно Серхио Рамос удвои след центриране от корнер и удар с глава. Интер обаче бързо се върна в мача. В 35-та минута Лаутаро Мартинес намали и даде надежди на нерадзурите за обрат. Второто полувреме също предложи много емоции. Интер стигна до изравнителен гол в 68-та минута чрез Иван Перишич. В 80-та обаче Родриго донесе успеха на Реал Мадрид с много хубав удар, който не остави шансове на Ханданович. С първата си победа в групата Реал събра 4 точки и е на второто място. На една зад лидера Боруся Мюнхен Гладбах, който разби с 6-0 Шахтьор Донецк. Украинците са трети също с 4, а Интер е последен с 2. В група А европейския клубен шампион Байер Мюнхен победи с 6-2 като гост Залцбург, въпреки че до 79-та минута резултата бе 2-2. Шампиона от 2019 година Ливърпул също постигна убедителен успех в група Д. Мърсисайдци надиграха като гост Аталанта с 5-0. Хеттрик направи Диого Жота, а останалите попадения бяха дело на Салах и Мане. В другия матч от групата Аякс се наложи над Митилан с 2-1 като гост. За домакините национала Божидар Краев влезе в игра в 75-та минута. В класирането Ливърпул е лидер с 9 точки пред Аякс и Аталанта с по 4, а последен е Митилан без точка до момента. Такива са новините до този час. Хубав ден!